Здравейте, аз съм Албена Вулева. Вие гледате поредното издание на Сигнал Жълто. В днешния брой ще се занимаваме предимно с проблемите на любовта и секса, или по-точно казано с тези проблеми, когато те се срещат при представители на българския шоу-бизнес, а пък проблемите в любовта и секса на тези представители много силно вълнуват цялата българска общественост. Няма да се мине, разбира се, и този път без една малка дозичка злоба и човеко-ненавист. Тя ще дойде от страна на Миглена, поредната изгонена от къщата на Big Brother. Вие вече си знаете, че ние редовно следим развитието на тези хора извън къщата и се опитваме да открием, що за птички са тези, които самички влизат в къщата на Big Brother с тайната надежда да отнесат оттам 200 000 лева. Няма да пропуснем да обърнем внимание и на българския поп-фолк, по-известен с наименованието си Чалга, в лицето на една от най-неизвестните си представителки Рени. И за финал ще отидем на едно ревю, където за наш див ужас този път нито една манекенка не налетя на бой. Просто не знам кой и защо им е спрял тестостерона на тези момичета. Това са темите за днешното издание на Сигнално Жълто. За да ги видите в детайли и подробности, останете пред екраните си в следващия половин час. Изморих се. Дълго говоря. Трябва да е по-стегнато да се изказва. Понеже сме си любвеобилнички по природа, ще започнем с любовта и в тази връзка секса. Това, което успях да разбера от материала, който подготвихме на тази тема, е, че с напредването на възрастта любовта умира, но за сметка на това желанието за секс се увеличава и то в най-неподозирани посоки и за най-неподозирани места. Да правите секс само ако сте пил Виагра. Вярно ли е това? Като ме гледате, дали? Като ви гледам, и Виагра няма да помогне. Появили се тая и всичко увисва. Да, май. До Виагра. Май да. Защо мислите така? Привида ви. Искате ли да опитаме там зад? Искате ли да опитаме там зад? Искате ли да опитаме там зад? О, Боже! Какво чуват ушите ми? Какви нрави! А после по-старото поколение било по-морално. Срам да подмамва невръстното дево да прави секс с такъв старец. Пък на всичкото отгоре и в храстите. Вие в храстите ли се снушавате, бе, господин Караджов? Какъв е този стил? А после се чудим, защо дъщеря ви се чифтосва, с който и падне върху контейнерите за смет. С такъв татко, който иска да чука репортерките в храстите, докато стиска жена си за ръчичка, нищо чудно. Гледайте само да не ви се завре някоя съчка в задника. Така като ме гледате мене, мислите ли, че 35 години бих издържал? В храстите наистина ти е било трудно. Горката, цели 35 години и все в храстите. Добър ден, вярно ли, че много си изневерявате? Безкрайно, безкрайно, безкрайно. Безкрайно? Да, много съм болна. Какво сте болна? От какво може при толкова изневери? Нещо венерическо, вероятно. За да ви отговарям на глупостите, госпожо. Не съм госпожа. Не съм госпожа. Вие сте много сте нахални. Как може да сте толкова нахални? А вие сте много грозна. Как може да сте толкова грозна? На вас не ви ли е неудобно? Вие защо не си направите някаква пластична операция? Много се сбръчкана. Това така се изглеждам аз. Майка ти се изглежда по-тежка. А пък аз ви пожелавам на нейните години, на Евините години и вие да не имате толкова бръчки. Довиждане. Дали това толкова ви вълнува? Това просто не е за вълнение. Аз За какво е? Попитайте мама. Какво да питам майка ми? Питам вас. Защо мен да ме питате? Попитайте майка си. Да, неприятно впечатление прави, че всички застарели жени от родния шоу-бизнес умрат да се сравняват с майката на нашата репортерка. Първоня Пенчева изяви желание да си сравнят бръчките. Защо не сложите вашата майка до мен и да ме сравните? Вашата майка има ли бръчки? По-добре изглежда от вас. Искате ли да бъдем коректни? Съм коректна. Искате ли да обещаете пред зрителите, че ще доведете вашата майка тук и заедно двете с нея ще ни снимат? Не е 30, за да я показвам. Съжалявам. Сега и тази. Попитайте мама.
Какво да питам майка ми? Питам вас. Защо мен да ме питате? Попитайте майка си. За да видите, че при нас няма нищо скрито, покрито и нечестно, веднага правим сравнението. Ето я майката на нашата репортерка. Ето ги и нейните конкурентки. Остаряваме бавно, неусетно почти. Много видимо аз, по-невидимо ти. Както видяхте, възрастните... Как да ги нарека? Както видяхте, представителите на третата възрастова група върху българската музикална сцена никак не се отказват от секса, дори с по-младички, дори в съседните храсти. А когато правиш секс с младо момиче в съседните храсти, можеш да попаднеш най-малкото на огромно количество целулит и стрии. Ето, вижте къде ние намерихме такива в изобилие. Това беше за манекенките. Днес ще ви представим някои от най-ужасяващите задници на българския моден подиум. Няма да ви показваме лицата на моделките, защото те не се отличават кой знае колко от задниците им. Освен това подозирам, че лицата им едва ли биха ви били познати, докато за задниците може и да се поспори. Чували сме разни слухове за платени ласки от страна на родни звезди от модния подиум, макар че лично аз дълбоко се съмнявам да имаме ръкли да плащат за целулити стрии. Освен ако се явяват по непрозрачни ластични гащи и наблягат повече на оралната любов. Въпреки някои проблеми с хигиената на устната кухина и формата на зъбите и челюстта. Но това е тема за следващи броеве на Сигнално жълто. А сега да преминем към тъжната и плашеща действителност, която ще повдигне и най-ниското самочувствие дори и на затлъстелите домакини над 45.
видяхме коя прослойка от българския шоу-бизнес не полага никакви грижи за своето тяло, а би трябвало да прави точно това, сега ще се насочим към тези, които трябва да полагат грижи за гласа си, но за сметка на това те полагат грижи за своето тяло. В някои случаи обаче крайно неуспешно. Добър вечер, защо повече не ходите на участие? Ма как да не ходя на участие? Нямате нито едно участие. Това, че няма реклама по планета, не значи, че не ходим. Не, че нямате пари за реклама. Не, че няма пари, не, че няма участие, просто няма публика. Защото тя така иска. Откакто последния път я замеряха с пържоли и кюфтета в провинциална кръчма. Не и се рискува на жената просто. Значи за пари, нямате пари за реклама. Казах ти, за реклама има, за храна също, а виж за препарати за отслабване няма. Няма да я снимате, няма просто на мен. Да не сте и бодигард. Да, съм бодигарда. Току-що ме назначи за бодигард. Пази от неприятни медии. Защо сме неприятни? Вие сами знаете, няма какво да ви обяснявам. Това невъзпитано тя да ни обръща гръб. Невъзпитано е да задавате подобни въпроси. Малумни. Не мисля, че е невъзпитано. Това ми е работата. Добре, да си кам, намерете си друга жертва. Другите жертви не са толкова дебели. Коледа идва, нали знаеш? Печено прасенце, пълнена патица. Тя и за двете става. И май това е. Рени, защо се ни обърнала гръб? Какво се дължи това? Дължи се на това, че газа е огромен и иска да се кандидатира за рекордите на Гинес. Жената с най-дебели задни части. Не виждате ли, че разговарям в момента? Не ме бутайте така, грубо е. Тя не те бутна нарочно, без да иска те забърса с брича. То при тия габарити жената трудно се намества. Ти с кой си? Аз съм с Иван. Звездев. Толкова ли въж това, което си говорите? Еми да, важно е. Хората си обменят визитки на диетолози и пластични хирурзи. Така като ги гледаш, мислиш ли, че темата е маловажна за тях? Според мен разговорът им е крайно необходим. Защо сте сама? Къде се прогодви? Търси и подарък. Нови дънки от магазин Гигант. Пътувам. Моля ви се да оставите да поговорим малко, след малко да се появите пак. Моля ви се. Благодаря ви. А сега Васа Ганчева и Драго Чая. Ако се чудите къде съм намерила обединяващото звено между тях, веднага ще ви обясня. Те и двамата са телевизионни водещи, и двамата са ужасно дебели, и двамата са от женски пол. Малко ли? Може ли да спрете? Може ли да спрете? Съжалявам, не сме оговорили. Не трябва ли всичко да се оговаря? Пари ли искате като Лили Иванов? Няма ли да отслабнете? Тя по-добре пак гледа. Вие в офиса ли сте още? Айде. Добре. Извинявайте, мисля, че не е редно. Това не е редно. Да ме преследвате по улицата. Вие сте публична личност. Кажете сега какво искате от мен. Искате да ме направите за смях в сигнално жълто. Мисля, че не е почтено. Не е почтенно, но е забавно. Това, че нямаме оговорка, е едно на ръка. Не е задължително да имаме оговорка. Наистина съм публична личност и бих отговорил по всяко време на всички нормални въпроси. Ето и някои нормални въпроси, за които да се подготвиш за следващата си среща с нас. От сега те предупреждаваме, че такава със сигурност ще има. Въпрос първи. Ти гей ли си или да? Въпрос втори. Над или под 100 кг е теглото ти? И трети, последен въпрос. След като оплешивяваш, смяташ ли да носиш перуки? И ако да, то в какъв цвят? Моите въпроси не са нормални. Намирам, че са заядливи, намирам, че са язвителни. Интересно как разбра, че са язвителни и заядливи, след като тя не ти зададе нито един въпрос. Това, колко килограма тежа, е мой проблем. Не е точно така. Проблем е на асансьорния техник, който най-редовно е викан по спешност, защото пак си скъсал въжетата на асансьор. Всъщност аз не се изявявам като модел, а като телевизионен водещ. Мисля, че... Мене не изглеждате добре пред камера. Добър вечер. Много хора ви коментират вас и казват, че сте много нагла, много така... хората кой? Отдавна хората говорят, че ти си тъмен летен облак. Прииждаш бързо и отминаваш и после
после скобеди след теб оставяш. Да вярвам в думи, не искам. За мене ти си ручей бистър. Ами... Да, няма ли да отслабне? Как ще развалям хубавата жена, да не сте луди? Няма що. Разбрахме, че от близки супермаркет до вас позорувате уиски за вас. Позорувате си само уиски за вас и уиска за Хохо. О, не. Уиска с Хохо получава само защото е рушветчия. На стопанката се е метнал. А вие уиски получавате ли? Много. Или сама си го купувате? По празници. Е, това се казва живот. Всеки ден празник. Само по празници. А не ми отговорите кога ще отслабвате? Е, хубава работа. Аз мога да отслабна, ма ти по-умна няма да станеш. Всеки с проблемите си. Нито тя ще стане по-умна, нито ти по-остроумна. И докато едни до дълбока старост ходят под ръчичка с законните си половинки, то имаме едно относително младо семейство, макар и грозно, което никога не може да бъде видяно в комплект. Днес ще се опитаме да разберем какви са семейните проблеми между Юлиана Кънчева и съпруга и Жоро Пентаграм, въпреки че не е ясно дали Жоро Пентаграм е съпруг на Юлиана Кънчева или Юлиана Кънчева е съпруг на Жоро Пентаграм. И кой наднича тук? Ама какъв е този Мургавелко, бе? Ма това да не е Дон Цеци? Не е той. Това е мнимия съпруг на кандидатката за ромска депутатка и май-ромска любовница Юлианчето Кънчева, по-известна като Ревлата. Ама какво да я виним с това лице и тая брадичка с идеални форми на паралелепипед? И с този съпруг, чиято основна житейска цел и мечта е да бъде съпруга, е как да не ревне жената. Добър ден! Как ще коментирате слуховете, че жена ви изневерява? Ами по същия начин слуховете, както на мене ги казват, че аз изневерявам. Същата работа. А истина ли са? А какво ще кажете за нейния неуспешен опит да влезе в парламента? Ами това е неуспешен опит на цяла една партия. А тя защо се включи в тази партия? Толкова ли я блазни с тази възможност? Това е по-скоро по-надалече, така да дръж микрофона. Защо пък по-далече? Асоциации ли ти навява някакви? Не се очудвам. Чували сме за теб. Значи, това е по-скоро... Как да кажа? Значи тя учи това нещо. Каква учи, бе? Как да е депутат в циганска партия? Отделно това, че са много близки приятели с Азис. Значи се учи как да е циганка. Ама тя май си е такава. Мъргавелка. А като гледам и ти също. Да беше се бутнал и ти в циганската партия. Какво учи точно? Еми тя учи в Новоборски университет. Менеджмент, масови комуникации, сега започна политология и така. Браво! Ще завърши около 7-8 висши образования. Дано да й помогнат в професията на застаряваща манекенка. И затова реши да стане депутат. Това е шанс, това просто беше предложено и така. Не мисли ли, че станаха смешни? Азис, фолк-певец, тя е някаква си манекенка и ще става депутат. Аз не искам да го коментирам, защото аз не разбирам от тази работа. Разбирате ли? Абе и тя не разбира, мой човек. Нито пък Азис. Що ги пусна да се излагат, бе? А по време на един от предизборните концерти тя каза, че е беременна от Азис. Това какво беше? Някаква пия... Не знам точно дали тя го е казала, но се чу такова нещо. Не, това може да се чуе всичко. За мен може да се чуе всичко. И за тебе може да се чуе, че си бременен от Азис? Прекали с тая разкрепостеност. Значи, това е покрай шоутата, може би, на Васко. Тогава, когато той имаше едно такова раждане на сцената. Това ли имате предвид? Не, по време на предизборен концерт. Преди изборите. Не, за това не знам. Няма как да го коментирам. Нямам информация. Ясно. Нямаш информация от кого е бременна жена ти. Евала. Но аз държа, че си сигурен, че не е от теб. Вие с какво се занимавате сега? Се занимавам с телевизия, правя 3 предавания, които скоро ще ги видите. О, ужас. Той как заплашва. Сега ще го издокарате и сладичката. Ма той сладичка ли? Я го виж, го снимайте го. Славата. Аз не знаех. Големият дизайнер. Славата. Снимай! Той сега ще умре.
Бял мерцедес ме преследва в живота и неизменно след мене върви. Бял мерцедес пак ми грабва окото, но не продавам любов за пари. И понеже нашето предаване особено много обича, когато някой е хем грозен, хем тъп, то в никакъв случай няма как да минем без интервю на изгонената Миглена от къщата на Big Brother. Какво съвършенство, пък и с очила. Темата за Big Brother днес ще започнем посредством една рубрика, която откраднахме от господари на ефира. Естествено нямаме никакви намерения да им плащаме за авторски права, нито пък изпитваме чувства на срам и неудобство, тъй като именно от техния продуцент заимствахме идеята да крадем на хората предаванията и рубриките. Ама какво лошо има? Той човека капитал натрупа на чужд гръб, защо и ние да не го направим? С нахалство към прогреса, както казват в средните класове на гимназиите, и още всичко се връща, както също казват. Аз се казвам Недялко. Недялко. Ама аз съм Недялко. Не искам да преигравам. Много си скромен. Да, така имам претенции, че съм човек с образование. Но всеки умен човек, като мен, защото аз имам претенции, че съм умен човек. Така е. Режисьор Недялко, сценарий Недялко, водещ Недялко, цирка Недялко, глупостта Недялко, резиласка Недялко, байгано Недялко, скандала Недялко. Аз съм неповторим и никога няма да изгубя своя чар. Пак ще бъдем заедно следващия епизод. Така е. Добре, вие навсякъде по интервюта говорите едни и същи работи. Не мислите ли да смените репертуара си най-накрая? Каквото мисля не горе, едни и същи работи. Едни и същи са. Не са едни и същи. За някакви жени, за някакви други работи. Какви семейни имам само жени и как да се веселя и за това правя. Жени не ме интересуват други. Даже ила в колата да ви с кола манекенка съм, понеже... Али? Да, ила в колата да ви с кола. Добре, сега ще дойдем. Ила да снимаш нещо. А това момче в колата какво е? Може да ви питаме нещо? Ела да снимаме. Къде? Вие манекенка ли сте, понеже той така твърди? Да. Към коя агенция? Няма да те, не. Значи не сте манекен? Не ви ли приличам? Не, нямам данни. Вие приятелка ли сте му? Гадже? Не, приятели сме много близки. От Търново. На колко сте години? 20. А неговата жена няма ли нищо против да излизате с него? Не. Какво ли ревнува? Не, мисля, че е много хубаво момиче и се разбираме. Трябва да се пита, виж, този живот всичко се пита, той един така направи, като цял живот пита и пита двата пътя жена ми и спаса жена ми. Тъй, че с питане спаха и с жена ми. Така че аз имам любовна писалка за 2 жени, тъй, че не вярвам. Само той, че съм надарен и само той, че съм пълничък. Май си го измисляш, че си надарен. Не съм надарен, защото се забавлявам по цели нощи и зато не мога да ослабна. Не ми трябва. Първо, сега примерно имам един любовен чар, няма значение какъв таяне. Поне той като не може да върши работа, поне ще тежа, ако не мога да върши друга работа. Ами честно да ти кажа, страшно многото жени, които са били с мене, без да се познават, дали по възраст различни кошеши, по религия и така нататък. Общо, което ги обединява, сякаш ще са наговорили, всички ти казват така: Недялко, мъж като тебе до сега не ме е любил. С много приятелки да занимава с много жени или, примерно, да вкараш в басейна по течете приятелки. Много хора това нещо не го одобряват, защото за тях не е добре, за мен е добре. Ако тях не ги е срам, ще застана тук образно казано безброй жени. Имам пред страшно много жени, които ще го потвърдят това нещо. С многото жени, с многото пари, с много лукс и да си живее добре, да съм с хубави мили деца. Така е. 100 жени са се обадили в ефир, са казали, че е вярно. Така е. Неща съм известен, ти повече колко да ставам известен. Няма смисъл да го спестявам този нещо. От до сега излиза, че жалко е най-голямата звезда от Big Brother 2. Кой дава в момента на инвалидите, на болните, на бедните, разбираш, инвалидни колички, столови, разни други неща, пари, кой храни инвалидите всеки петък. Сега по разни неща, където в една телевизионна игра дете ще спечелят 5 лева, аз ще даря на Хикс детската градина, разбираш? Значи откъде е дошло, нека там да отиде. Може да се види, защото нали има актове за дарене, или деца помнят, или знае. Като се обърна на гъба да ме познават мен, так не ме загубят от дискотеката. Къде го имате този костюм? Имам много такива костюми, в колата имам 21, ако не вярваш, да ги снимаш. Него ли ходите на дискотека? Аз имам много такива, вече са 20. Колко пъти ма снежа съм видял си едно с еднакви дрехи облечени. Или еднакъв часовник, или бижута, еднакви или обувки, или колани. Няма как да стане, с този екип ще ме видиш. Не знам дали ще ме видиш до година, защото тогава си купя нова колекция на каквото и да е.
Един път мога да виж в този вариант. Разбираш ли, аз съм различен човек. Значи малко с нов си падате, не повтаряте никакви дрехи. Нито бижута, нито нищо. Го казал и пак ти го казвам. Значи годината има 365 дни. Аз минимум 400 пътя може да ме виж различно облечен. Ей, да видят хората, че имам пари, да не викат, че съм беден. Откъде ги имате тези пари? Че ходя, работя, като мисля... Получавам скъпи подаръци. Аз нищо не... Кого? От страшно богати хора явно. Какво толкова сте им направил, че да получавате такива подаръци? Недялкове, разбираш ли? Имам един часовник, колкото строя тези 4-5 коли взети заедно. Не, колата... Кола за колко сте я купили? За 37 000 лева. С 37 000 лева. Старо ли сте я взели? Чисто нова, колата е, виж на колко е, на 3 месеца. От магазин. Чисто нова кола? Чисто нова кола на 3 месеца. И на 17 000 км. Хубаво, красиво, мило дете. Месец преди да вляза, купехме една чисто нова кола, аз съм с нея от магазина. Дали финансовата група, която стои зад гърба ми, която в случая олицетворяваше Георги. Нали? Нищо отивам, момчето платя кезек. Колко години сте? Точно на 50 слънце, хубаво, миличко. Те ли се вече стар? Не, че съм млад, мъжка за тебе. А по душа? По душа, по разбиране и защото съм с двете девойки на 20-22-3 години, значи се чувствам млад. Наистина се чувствам млад. Това е наистина. Предполагам, че долу сме на една възраст с теб. Нали ли ще го слоп? Не сме. Добре, ще го слоп, то ще е знаменател млади хора. Вашето предаване Журнал Жълто го обичам, къде съм борещата, която е много готин човек. Предаде ли на твоята колежка, че страшно уважавам и това не е, ма там сега сериозно се държа. За Албена Волева ли става въпрос? Ето сега можеш да и го кажеш. Уважавам. Бъде записан. Уважавам те страшно много, искам да се запозная лично с теб. Впечатлила съм просто като жена, като човек, като предаване, което има място в националния ефир и привет на най-хубавото предаване на СКАТ и поздравете Волева, която е най-готиният човек. Харесва ми като визия, като жена. Защото съм фен на предаването на Албена Волева и просто и тя понеже много ми харесва като жена и сега ти нещата се умешиха много. Нали, Албена Волева ми харесва. Предаването, просто даже съжалявам, че му е отделено само половин час, а пък страшно много харесва, защото ако предполагам, че по една или друга причина аз си допадам и когато тя продължава, нали, да му мачка в нейното предаване, хората разбират, че тук няма връзки, няма 6-5 работа, се работа, приятели, средно с пари. Но да се оттърсим от този упадъчен стил на работа и да преминем към по-актуални методи. Интервюто на следващата ни героиня ще излъчим без коментар, защото просто ме втрещи и ме остави без думи. Към нейната визия и изказвания няма какво да се добави, камо ли пък да се отнеме. То Господ вече всичко е взел. Моите съболезнования, Миглена. Виждам, че да живееш на този свят за теб е истински ад. Много че бяхте една от участниците впечатлително блестящи качества, постоянно виждаше да задължава. Добре, на какво се дължи това? На мен. Защо проявявате такава злоба? Защото ми е приятно. Приятно? Вие сте злобарка. Супер злобарка. Добре, а защо така искате да участвате в такова шоу и се държите така антисоциално? Те ме избраха, не исках аз. И вие сте се явили на кастинга, за да бъдете избрана? Да, явих се, да. И защо? Беше ми супер приятно. Приятно да се правите на... Приятно на някакви хора. Не спечелихте голямата награда, разочарована ли сте? Да, яд ме за парите. Аз единствено заради тях съм влязла. Дори не направихте никакво усилие да се задържите там? Да, го карам. През куп за грош ден за ден. Кой беше най-неприятен? Може би вие в момента. Аз не съм участвала в това шоу. Повечето. Комплексно. Кой повече, кой по-малко. Баца ли? Казахте, че не харесвате циганите. С него така най-малко сте се карала. Беше ми кеф да така компенсирам. Да компенсирате? Кеф ви е било какво с него? Беше ми приятен, общо взето. Като за турски цигани става. Турски цигани? А от жените? От жените фламенка. Особено когато е по-така подредена. Тогава по-ме кефеше. А Силвия така прояви към вас голяма женска злоба. Да, забелязах. Миглена току-що заяви, че най-много се дразнала на вас. Била адски неподредена. Дълбоко се съмнявам, че е казала това. Ау, какъв нос! Направо носище. Бас държа, че не си носила отварачка за консерви в къщата на Big Brother.
За какво ти е с този нос можеш да правиш хиляди неща, като например дупки за дюбели в стените. Иначе вие го потвърждавате. Сте неподредени. Ще не е казала това. Си направите ли пластична операция на носа? Не. Отново. Имате нужда. Ама много си тъпа, бе, бейби. Откъде те изкопаха такъв дебил, чудя се просто. Я бягай, че почваш да ме дразниш тая простотия. И да не забравя, не носи повече къси поли. Криви са ти краката. Ау, стойчето. Тя, виждам, се освинила още повече. Готви се за Коледа момичето да изиграе най-бляскавата роля в живота си на тлъсто коледно прасе. Абе, това тъпото предаване, аз няма да дам интервю. А сега, драги мои милиони, даже десетки милиони зрители от целия свят, дойде най-страшният момент, заради което ви предупреждавам от сега да си вземете успокоителните, тъй като колкото и да не ми се иска, трябва и да ви съобщя страшната новина, че сигнално жълто зад тази седмица приключи и следващия път, когато ще ме видите, ще настъпи чак другата събота, чак от 22:30. Дръжте се до тогава. Къде си, бе? Мишо вика. Сянката си скела, бе. Кога има Мишо в нашия? Вече имаме и Мишо. Вече покрихме целият църковен календар и има имен ден всеки ден. Някой трябва да носи бомбони. Здравейте. Къде видя момчета? Не, бе, оправям си фанелата. Аз брошката въобще не я виждам. Аз не довиждам. Ти не си мисля. Не довиждам и не дочувам. Нито виждам. Има си фотоапарат, че момчето си купил. Сега е момента да му го откраднем, за да имаме ние, не тъй. Той сега ще направи фотосесия и почне да даде по една снимка. Ще обърнем внимание на българския моден живот, защото миналата седмица бяхме на ревю и за наш див ужас този път нито една манекенка не налетя на бой. Не знам какво е станало с тилмичета. Някой им е спрял мъжкия хормон. Веднага да им почнат да им бият инжекциите отново. Какво е това? Това манекенки ли са или жени? Все пак. Си дойде всичко на местата. Така, това го научихме. И може да започнем. Може да започнем днешното ни изложение. Вътре ще има толкова много хора. Да виж кой е вътре, ако не са под темата ги изгони. Че много ако не са от нещо тук да имат пряка връзка с работата, ги изхвърли, че ме разсейват. И ще кажа, трябва сега да кажа драго чая на тая страна. Да, спрям ножка, трябва ти обратно. Добре, почти върна. И чао! Боже! За Боже, колко съм експедитивна. Като знам колко време се гримирах, за да кажа тия 3 думи. Можех да си дава по пижамата, тук си го кажа набързо. Яре. Така. Така някак. С ръцете. Да, така. Само съм по-центрирана. Академичец. Гребане, ръчишките е така. Телевизия Планета. Това е вашата матка. Проверете. Матка. Те така правят. Те така и всичките трябва да правят матка. Така.